така, добър вечер, уважаеми зрители, спортно предаване на Пеш Спорт ТВ. За мен е чест и привилегия да бъдем днес заедно. Днес ми подготвя много интересни упражнения, машинни упражнения. Днес ще ви покажа тренировки за бицепс и за трицепс. И така, гледайте, ще бъде доста интересно. Започваме с първите групи за бицепс упражнения. Ето го и първото упражнение. И така, това беше първото упражнение. Ето и второто. И така продължаваме нататък с третото упражнение. Ето и ето. Снява ръката, пристъпвате с единия крак напред, другата ръка слагате на кръста и започваме. Третото упражнение, което съм ви подготвил, вече е от упражненията за трицепс. Започваме с първото упражнение за трицепс. Ето го и него. Това е упражнение за трицепс номер 1. Ето го и него. Спускате до средно ниво и след това надолу, но пак средно ниво. Така продължаваме нататък с следващото упражнение за трицепс. Ето го идея. По същия начин, само че упражнението е с въже и ето вижте, обърнете внимание как се изпълнява правилно стойка, напред леко приведени, придърпате до средно положение и след това разхвърляте страни. И така, последното упражнение, което съм ви подготвил за днес по моята програма за трицепс, ето го и него. Тези упражнения са напълно достатъчни, за да си проведете една хубава тренировка, качествена за ръце. Както казахме, за бицепс, за трицепс, напълно достатъчно упражнение. И така, драги зрители, това беше от мен за днес. Утре е 21:00 часа. Желая всички лека вечер. И помнете едно, Пеш Спорт ТВ има голямо щастие за вас и страшно много какво. И обичам!